Здравейте, аз съм Краси Балъков. Днес ще ви покажа един от възможните варианти на игра в дефанзивен и офанзивен план. В дефанзивен план отбора трябва по най-бързия начин да се прегрупира в собствената си половина зад центъра в схема 1-3-2, като разстоянието между тримата защитници и двамата нападатели не е голямо. Не трябва да се допуска следната грешка: владееш противников играч да бъде атакуван от двама играчи. Правилното решение е следното: притежаваш топката противник, трябва да се атакува само от един играч, като съответно най-близко стоящите до него колеги затварят лявото и дясното пространство. Образува се един триъгълник с връх от играча, който атакува топката, и съответно най-близко стоящите колеги от него. А при офанзивна игра схемата изглежда така. Играта на вратаря е важна в изнасяне на топката. Това изглежда последния начин: двама широко отворени играчи, използващи изцяло ширината на терена, един поставен играч в средата и двама широко отворени нападатели. Всичко останало се случва с много креативност и фантазия при изнасяне на топката. Най-често правената грешка е, че състезателите забравят, че това не е голям терен. Това е терен 20 на 40, което означава 20 метра ширина. Ако тая ширина не се използва по най-добрия начин, даваш възможност на противника да отнеме по-лесно топката и да направи контратака.